качваме тежестта. Ляв, десен. За разлика, значи много. Получава ли се? Раз, два, раз. Сега да започнем на 3. Ще може малко музиката само да увеличим? Раз, два, теп. Раз, два, теп. Опитвайте се натиска да е надолу, да не е настрани, надолу. Трябва да е съвсем леко като ходене. Африканците няма да направят нещо трудно, те са мързелив народ. Така че трябва да е естествено. Раз, два, теп. Мъжете винаги с левия, жените винаги с десния теп. Като тепа също е на цял крак. Два, теп. Сега да направим основния ход, всеки трябва да обаче. От начало винаги се усеща дамата. И затова в началото виждате музиката е малко по-различна, после сменя ритъма. Се включат повече инструменти. И започваме. Раз, два, теп. Раз, два, теп. Раз, два, теп. Тръгваме с левия крак напред, едната с десния назад след тепа. Раз, два, теп. Раз, два, теп. Раз, два, теп. Раз, два, теп. Значи мъжете само с левия крак теп, жените само с десния. Теп. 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 Получава ли се навсякъде? Айде се опитаме да се завъртим. Надясно е най-лесното въртене. Пак на 3 се въртим. Раз, два, теп. Раз, два, теп. Получава ли се? Трябва да е много естествено. Просто като ходене. Наистина като ходене. Ай пак е основен ход. Да, десен, теп. Назад, десен, теп. Когато въртим жената и ние с нея, разбира се, командата изцяло се дава от дясната ръка и от слънчевия сплит на мъжа. Тя за това е тук. Аз забравих да кажа, мъжете не трябва да имат нищо в десния си джоб. Нито ключове, GSM и портфолио. Защото наистина жената е опряна на дясното бедро. Свикнахме ли с ритъма? Ритъм е много прост. Нали? Елементарен. Умидете се обаче да не подкачате. Нивото, в което танцуваме, просто набиваме краката надолу. Енергията отива надолу. Раз, два. Продължаваме основния ход. 3. И после връщаме по обратния път. Започваме крак.
Същото. Раз. Раз, два, теб. Да си направим ясно. А така всички ще виждат? Няма. Добре, ще го покажа сега. Те са много варианти. Раз. Раз. Два. Теб. Крак, теб. Раз. Два. Теб. Ще оправим това вариант. Ето тръгваме. Раз, два, теб. Раз, два, теб. Като когато се сърби извън жената, ние не се обдърбим, по-правим нека дисоциация. Ще опробваме ли това? Нека всеки се намери място. Ако сте дали там отпред и да си наредим някакси шак маха или... Ще е право за мен. Добре, окей. На телевизор ще. Добре. Айде да пробваме така. Това се смени, аз не съм снимала с камера. Така добре ли сега? Имате всички място? Всички виждате? Раз, два, теб. Раз, два, теб. Тръгваме на следващото раз. Раз, два, теб. Раз, два, теб. Получава ли се? Как? Идеята е мъжете да не тръгваме първо с кръка, когато водим тръгваме с външния сплит. Леко сме към жената. Част от секундата тръгваме отгоре, даваме движение и тогава иначе ще се разпъсва на краката. Готови? Раз, два, теб. Раз, два, теб. Тръгваме. Раз, два, теб. Раз, два, теб. Получава се?